Харесва ли ви София и защо? Да, харесва ми как се развива, има качество на промяна, всичко става по-хубаво, но в по-други, в някои квартали трябва да се види презастрояването, неспазването на закон за устройство на територията, облагодетелстването на отделни хора и лишаването на гражданите от зелените площи. Това е много важен въпрос, според мен. Винаги ми харесва и сега още повече. Защо? Защото много неща станаха вече, съвсем европейска столица стана. С тези нови сгради за тия последните години, които се построиха, а не оние блокове еднотипни, които бяха, съвсем друго стана. Честно казано, от преди години, аз съм вече 6-та година в София, се направиха доста промени. Разбира се, може да се направят и още подобрение, но със сигурност не е толкова сива и безлична, колкото е била преди. Разхождаме се в момента и с Витушка, постоянно се правят ремонти на различни места. Да, затруднява се движението от това, че се правят успоредно, но все пак няма как да се угоди на всичко и всички. Как е с тротуарите и количките? Казах, че има още какво да се желае, но е по-добре, определено. Тротуарите на някои от улиците в центъра са малко по-вълнообразни, но като цяло се придвижваме. Като успехи, какво отбелязвате вие? Ими подобряване общо взето на инфраструктурата, на външния вид, подобряване на транспорта, по-културното обзавеждане на града. Ремонтите как ви се струват? Съобщо е мнението, че не са качествени, което води до ремонт на ремонтите, вече известно на всички. Иначе сте доволна? Добре се развива София? Като цяло да. Даже аз имам роднини, които живеят в чужбина и които казват, че те виждат качество на промяна. Ние не я забелязваме, така те казват, защото стоим тук на място и не можем така изведнъж да видим промяната, докато отвън, като се идва, се вижда много голямо подобрение и аз даже се учудвам на техното мнение. Първо това се гордея, че станахме Европейска София, защото там ни беше мястото в Европа, а през цялото време сме били малко лашкани навън. Ми като София се подобрява всеки ден, какво искате, метро имаме. От диня край на друга, аз живея в Младост, отивам в Люлин за 15-20 минути. Всеки ден, но не може да стане отведнъж. Аз съм бил в много столици, знам, всичкото става, трябва време. Но посоката е правилна. Абсолютно правилна е посоката, абсолютно добре се работи. Залитане има по-български, но те са залитане навсякъде, не само тук. Ами може би трафика в столицата, може би по някакъв начин да се облегчи, по-бързото изграждане на метрото, въвеждането на екологичните автобуси, защото не всички са така, да, влязоха някои от тях, но има какво да се желая още, за да бъдем, нали, да дишаме по-чист въздух. Като успехи на София със сигурност има, но не знам какво конкретен пример, в момента не мога да дам. Факта, че не само през уикендите, но и през седмицата могат да се видят много туристически групи, значи, че ставаме по-интересна дестинация за Европа. Пък дори не само за Европа. Действително, да, съм съгласна с приятелката, ми стават бавно нещата, но все пак от някъде се започва. Не може всичко да е само лошо и само да сме недоволни и да плюем, защото малко е клиширано, но промяната започва и от нас. Не може да си сплюеш на тротуара, не може да си схвърлиш буклука на тротуара и после да обвиняваш някой друг, че нещо не е направено.